Здравейте всички, това е втори епизод на Minecraft Survival. До сега гледах как зомбитата горят. Да, много ми е забавно да ги гледам. Как избират, както да е. Този епизод ще се направя... мисля, че ще се направя вида, обаче преди всичко трябва да наберем овца или нещо такова, защото... как да кажа... трябва да скипвам неща постоянно, защото тогава нищо не правя и така нататък. Ще се направя така да отбележа. Това малко забравя. Малко. Окей, все още съм малко богат. Трябва да я. Иди бе, яше. Така. Това ще ме засите сега. Добре. Карава. Най-крави ще се ми от полза сега. Ще искам да се направя фологи и да сет. И така нататък, обаче главно сега... Къде бягаш, бе? Чакторис. Така ще кръстя Чакторис. Се изпари обаче. О, така. Още храна, още гитър, това е доста дълго. Това... Някаква пещера, бе. Както и да е. Рибе. Улица. Не бягат, бе. Това ако не е Майкъл Джордан, не. Стил като цяло по-скоро може да се направи. Не знам какво мога да се направи. Ама си нещо ще ви свърши работа. Не вярвам тук да има овце. Ще потърся някъде в горите. Опа. Май вече се загубих къщата. Добре са. Добре, значи, да. Малко съм болен пак. Добре, ще програмирам за малко, докато намеря нещо. Като цяло вече доста се отдалечих. Нищо не намирам. В тази неплодородна гора. Има само кокошки, намерих няколко пирета и каквито странни същества е създал Майнкрафт. И да, като се продължавам да търся, вече съм много далече от къщата си. Освен ако се наложи да се направя нова, ако съм се загубил вече. И като цяло трябваше просто да сложа чиц и да сложа world spawn. Обаче ще ми пречи да се направя нова къща. Още крави, пирета, крави, пирета, крави, още навсякъде. Ама една овца няма, разбираш. Бог не иска да ми дженеритне една овца. О, каква изненада, още пирета, каква изненада. И още крави, дами и господа, още крави и пирета. Точно това, което ми трябва. Ау. Къде е слънцето? Добре. Имам още доста време. Обаче... това ма кеф. Ще се го взема. Това. Ще го подаря. Опа, няма на коя съм forever alone. Още крави. Да, вече имам за full гитър сет. Не ми трябват крави.
Така, ще паузирам за още малко. Отново съм тук и все още нищо не мога да намеря. Този свят слабо да намеря някоя овца, щом от толкова време търся. Пък остава и да намеря 3. Много ми трябва регло, обаче мисля, че ще да е добра идея да сложа чийци, просто да се дам регло само. Ама не. What? Какво? Какво? Вървях 5 часа и съм вървял в кръг. Боже, убий ме сега. Къде ще взема още крави, може да ми послужат за храна или нещо такова. Няма овце. Какво това? Какво чуват очите ви? Това са... Боже. О май гот. 1, 2, 3. О май гот. О май гот. О, боже. Боже мой. Боже мой. Какво чуха очите ми? Добре. О, добре. След толкова дълго търсене и въртене в кръг най-накрая мога да се направя регло и не само, след малко ще започна мината, къде ще бъдат врата. Ето я. Гениално направената ми врата. Казвам го 2 пъти, за да прозвучи по-иронично, както и да е. Регло... О, да. Само това ви трябваше. Сега... Сега. Още дърво трябва да събера бързо. И започвам да правя мината си. Колкото да изхабя тая брадва. Като гледам бързо се хабява. Дървото ще ми стигне. Ще паузирам за още малко, докато събря още малко дърво. Да, събрах дърво, стана нощ. Сега ще спря на следващия ден. Сега ще направя мина. Не, така мисля. О, набързо да се направя армор. Фул гитър сет вече ще имам. А другия гитър не знам какво ще го правя. Като цяло сега започва да пеше точно до къщата ми, така ще е най-добре. Все едно не съм го видял. Не съм го видял. Ендарите пратят да ги гледаш в очите. Не знам защо. Бог така е решил, не знам. Започвам бидата си. И още от първия път намерих кол, каква е изненада. Късмета е на моя страна и регло се направих. Само да направя входа на мината. И да, това е. Не, сега става малко скучно, може би това трябваше. Може да стига толкова ски повече. Колко камък има? Да, ще стигне май. Може би. Като ще ми трябват и факли за мината. Как ще стане? Това не знам, защо го сложих.
Да. Значи така. Се излиза от тук. Да, ще ми трябва още малко стол да завърша входа и после да се направя Tools. Stone Tools като цяло. В началото съм с Stone Tools и гитара мой. Като цяло просто тъй започва. Ще ми трябва една факра, ще се направя още факри като цяло кол. Кол тук има едно, т.е. има още около него и после ще го правя. Ще го взема, ще го правя, защото трябва да ще разваря стълбите. И след като разваря стълбите, трябва после да ги оправя, много работа, затова сега ще си довърша входа. И като цяло май това ще е епизода. Стана малко кратък, но както и да е. Ice Cream Medic постоянно ми натякваше да продължава, колко време да съм правил и така нататък. Като цяло мисля още днеска да довърша с още един с третия епизод. И така, и Айран! О, дами и господа, Айран, о, Айран. И да, довърших се красивия вход. Много красив, направо допълнявам, само трябва да правя една врата набързо. И да, бързо. Не знам защо бързам, кой не знае, аз винаги се бързам. Ева, гледайте. И врата. Махай се, тъпа трева, бърза трева. Така, като цяло още сега намерих кол и Райран, обаче другия път ще ги оправям и да, имам срегло вече, няма да прекарвам нощта, освен ако ще бия за дропаве чудовища, обаче няма да е, още сега, още съм много слаб, трудно ще стане. И това е епизода за днес, довиждане.